Здравейте, приятели! Днес искам да засегна една тема, по която малко е табу да се говори. И това е, че големите деца мразят малките. Наистина го казвам директно. И сега тук веднага усещам как глупости, моята сестра колко ме обича, моите деца колко се обичат. Нека да го доразвия. Големия се чувства ограбен от малки. Изведнъж идва някакво малко дете и ограбва цялото внимание на мама и на татко. В общия случай, разбира се, може да има някакви изключения, в които липсва родител и малкото идва като някакво спасение, но аз не познавам такива. И всъщност големия цял живот се опитва или да играе ролята на това колко харесва малкия, като не приема тази част от себе си, която отхвърля малкото. И обратно. Или големия се държи лошо и не приема тая част, която все пак обича това малко същество, което щъка наоколо или дори само реве все още. И това е много сериозен вътрешен конфликт за мене. Понякога е толкова добре опакован в всякакви шлифовани фрази, модели, спомени, че дори не знаем всъщност какво стои отдолу. Но приемете, ако имате повече от едно дете, голямото не обича на 100% малкото. Малкото може да обожава голямото. Аз съм по-малкото дете, така че за мен е била тая роля по-лесна. Не, че не съм била наранявана. И обратно. Голямото няма как да приеме напълно малкото. Той или трябва да отхвърли собствената си същност в този момент, независимо от пол, разлика почти не зависи от разлика, но особено когато разликата е до 5, 6, 7 години между двечките. Или ако са повече, вече не знам как става много, но със сигурност малкото е пречка. Пречка за всичко, което имам. Защото за детето, майката, бащата, бабата, дядото, целият свят, всички играчки, всички цветя и всичката храна е за него. В неговата представа егото му казва: това е за теб. Всичко е неограничено. И изведнъж идва някой и не стига, че ти казва: сега мълчи, че ще спи малкия или излез от стаята. И получава толкова много внимание всъщност и любов. Така че приемете тая част от себе си, която отхвърля по-малките ви братя и сестри, или прегърнете тази, която, въпреки че не ги понасяте, все пак обича нещо в тях. Има някаква полза от тия братчета и сестричета. Хубав ден! До скоро!